Добро утро, приятели! Отново, реката е Дунав. Температурата на водата е топла, около 18. Навън показва 1. Целта на днескашния риболов: бели риби, разпери, всякакъв хищник. Защото шараните явно и те са в предизборна кампания. Никъде нищо не бутва. Ходих няколко пъти, абсолютно губене на време. И така, приятели, да не ви занимавам с глупости. Аз съм Тео, вие сте с канал DM Fishing. Почваме риболова. Оп. Ето, приятели, докато хвърлим, хубаво разперче. Страхотна рибка. Оп, обратно. Уха! И тук следващият. Мислим лодката леко назад, да не ги плашим. Страхотен разпер, приятели. Номер 1. Това е цялата ни примамка. Ето. Страхотни риби. Айде! Ето, приятели, следващия. Доста поприличен. Явно не намерихме мястото. Без да искаме. Не е лошо да се вържим. Страхотен екземпляр. Ето, приятели, налапал е всичко. Да видим сега да го откачим безопасно. Успехме. Ето, страхотна рибка, около килограм.
Приятели, видяхте как взе до лодката, страхотна риба, стрелна се от клоната долу. Да, надявам се видял на камерата, остана за секунди. Ако успея да се справя с програмата, ще ви опусна да го видите. Явно днес като сте събрали рибите, приятели, просто трябва да ги намерите къде са. Аз обикалям цяла сутрин и без да искам успях, защото нямаше никакво движение. Видях, че една риба помръдна и реших да тествам. Общо взето четвърти разпер на камара, което е много хубаво. Както казах в началото, няма никакъв риболов на никакви риби. И тези страхотни риби доставят много голямо удоволствие. Оп! Има малко разпърти, приятели. Русак. Тук ще изкараме на глисаж. Ето го следващия, приятели. Изварихме от клоните. Забавно е да се ловят разпери. Като няма какво друго. Ето, минава под лодката. Добре. Уха. Това е много хубаво. И налапал целият ни вобля. Уха. Браво. Като няма какво да ловим, ще ловим каквото има. Така е по Дунава, приятели. Доста често нямаме избор. Ето, страхотен разпер. Не го знам, не представлява за мен интерес да ги тегля. И така, приятели, изборът днес беше да ловим Мариана или Разпер. Предпочитах да ловим Разпер, малко по-интензивен риболов. И Мариана ще ловим, но ще видим точно кога. Пак казвам, шарани няма, никой не хваща, зле е положението. Приключи един, мога да кажа, страхотен риболов. Хванахме 5 разпера, доста прилични, казвам доста прилични. Размерите, както казах преди това, не представляват интерес за мен. Просто трябваше и се почувствах длъжен да изляза от вкъщи и да направя някой филмче, което да ви пусна, защото честно казано няколко дни ми писна да гледам само предизборни чудеса. Да, верно е, важни са, но исках да изляза да направя нещо, с което да ви разведря. Така казвам, на 2 на 3. Благодаря ви на всички приятели, че бяхте с канал DM Fishing. Аз съм Тео, до нови срещи.